Здравейте, колеги, аз ще поговоря за общественото положение. А според вас какво е общественото положение? Някой, ако иска, може си да разумее. Основата на всички обществени отношения, основата на всички обществени отношения е разделението на труда, при който действието на един индивид, показва в практика зависимост от действието на друг индивид. Съвкупността от тези действия представляват характеристиката на общественото положение. Една от основните характеристики на общественото положение е професионалните различия. Например, общественото положение на чистача на улицата е различно от общественото положение на счетоводителя. По това определение, което казахме за общественото положение, можем само да съдиме на база техните действия, но не и на качеството, кое е по-високо, кое е по-ниско. И качествено определение може да се даде. Според вас, винаги ли квалификационният труд е основание за по-високо обществено положение? Някой ще каже. Може би доходите, които носят този по-квалифициран. Например, при сегашните условия, общественото положение на един пианист е много по-високо от общественото положение на един бригадир, но преди 100 години това е по-различно. Според мен един от факторите за различното обществено положение на преди и сега е, че професията пианист в момента е много по-рядко срещана и един вид е дефицит и повече стени тази професия. Специфичните по състав апарат са определени от разделението на труда са необходим елемент за общественото положение, както и в обществените отношения, защото вън тази фундаментална дейност няма да има общество и съответно няма да има обществени отношения. Градация по-високо, по-ниско. Според вас, какво състои тази градация на по-високо и по-ниско обществено положение? Кои са факторите? Според вас? Да. От по-високо към по-ниско бих казал, ако двама души работят една идентична работа, аналогична работа, да кажем малко с по-високо обществено положение, да кажем менеджер и някаква компания. Градацията от по-високо към по-ниско не може само да зависи от тяхната техния квалифициран труд, както беше в по-предния слайд, ами по-скоро от тяхната ценностна система, морални възприятия, идеологически заемки и така нататък. Добре, според теб ролята на тази градация стои ли властта? В основата на тази градация стои ли властта? Властта е относително понятие, но да, определено може да се каже, особено в днешното, в днешната реалност, че е свързана с властта. Обаче има обществени отношения, при които властта не е определяща. Например, шампионът и обикновен състезател. Шампионът с по-високо обществено положение, за разлика от обикновен състезател. Има два типа отношения, свързани с градирането. Отношение на алтернативност и отношение на солидарност. При първият тип отношение на алтернативност имаме реализиране на общественото положение на един индивид, което изключва реализиране на общественото положение на друг индивид. Например, както казваме за шампиона и за обикновен участник, вече когато става шампион, той си е шампион. Обикновен участник няма как да стане шампион. И отношение на солидарност. При него имаме реализиране на алтернативно положение на по-високо положение на един индивид, съответства и реализирането на по-високо обществено положение на друг индивид. Например, както в властта, когато един има ново правителство, той новото правителство гледа мърда във властта си своите хора. И това е, което се да ви представя за общественото положение. Благодаря за вниманието на всички.